Повечето хора си мислят, че едно питие след работа им помага да се отпуснат. Но какво ако всъщност тихо изтощава енергията ти всеки ден? Затова Лука реши да пробва нещо просто. 30 дни без алкохол. Първите дни бяха странни. Социалните навици трудно се променят, особено когато всички около теб продължават да пият. Но след около седмица започна да се случва нещо изненадващо. Сънят му най-после започна да се усеща истински. Той започна да се събужда с повече енергия и сутрините вече не изглеждаха като битка. После се промени и концентрацията му. По-малко мозъчна мъгла, по-малко разсейване и много по-ясен ум през деня. Дори външният му вид започна да се променя. Лицето му изглеждаше по-свежо и хората около него го забелязаха. Но най-голямата промяна не беше физическа. Той наистина започна да се чувства по-спокоен и по-щастлив. И имаше още един неочакван бонус. Спести много повече пари, отколкото очакваше. 30 дни без алкохол не промениха магически живота му, но му помогнаха да се чувства по-буден, по-присъстващ и много повече себе си.